година едно бесило слага началото на едно безсмъртие. На днешния ден нека надникне в мислите и прозренията на апостола. Аз, Васил Лъвски, в Карлово роден, от българска майка, юнак аз роден, не щях да съм турски и никакъв роб. Колко са актуални и днес думите на апостола до Панайот Хитов. И ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем свободни, с пълна свобода в земята ни, там, дето живее българинът. В България, Тракия и Македония. Думите му бяха прости и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен. Той беше невидим, фантом или сянка. Озове се в черква, мерни се в седянка. Покаже се, скри се, без знак, без след, навсякъде гонен, навсякъде приет. От лице му мрачно всички се бояха, селените прости, светец го зовяха, избрани, сдушени, в тайни места, слушаха с трепет, с зяпнали уста. Неговото слово, сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. И всякая възраст, класа, пол, занятие вземаше участие в това предприятие. Богати с парите, сюрмаха с труда, момици с иглата, учени и с ума. А той, беден, гол, бос, лишен от имот, за да е полезен, дал си бе животът. Уния, които искат да умрят за отечеството ни, предизвестете ги да бъдат готови. Вие сте приели свята работа и българско ще ви възнагради. Смъртта беше близо, но страхът далеч. И той не почушна предателската реч. И на все въпроси грозно изпитание един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, ето ме на! И никой име той не спомена. Апостоле, апостоле, каква печалба очакваш ти за самия себе си? Ако спечеля, печеля за цял народ. А ако изгубя, губя само мене си. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, старчи аз видях черно бесило, и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят на Бога горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полята, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Много велики синове е родила нашата земя. Името на Левски е символ на всичко българско. Гордост и величие, всеотдайност и жертвоготовност, смелост и родолюбие. Той е най-скъпия син на отечеството ни, пред когото майка България, задавена от сълзи и гордост, е стояла на колене. Стои и ще стои, докато я има, а тя е вечна. Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира! Уважаеми присъстващи, в националната ни историческа памет датата 19 февруари блести с особена сила. Денят, в който преди 139 години със страшна сила на бесилото увисна апостола на свободата.
за да остане неувяхващ пример за доблест и нравствена чистота, за неразрушимото достоинство на човека и безсилието на тираните. Уважаеми госпожи и господа, скъпи ученици, днес отбелязваме 139 години от гибелта на Апостола на свободата. В храм Света Троица бе отслужена панахида от казанлъцки свещеници, а тя е мястото, в което през месец февруари 1869 година Апостолът на свободата иеродиакон Игнатий Васил Левски е взел участие във вечерното богослужение. Бяха поднесени цветя и пред барелефа на Левски. И делото, идеите, легендарният живот на апостола са велик и вдъхновяващ пример за българския народ. Те заемат най-свещеното място в пантеона на националните герои. Името на Васил Левски ще остане завинаги в съзнанието на всеки българин и ще изпълзва сърцата на поколенията с най-дълбока обич и признателност. Тук пред паметника на апостола, изработен от казанлъшкия скулптор Велик Дечков, преподавател в Националната гимназия по приложни изкуства и дизайн академик Дечко Узунов, сме се събрали заедно да се поклоним пред паметта на героя. Уважаеми дами и господа, тук сред нас е госпожа Галина Стоянова, кмет на община Казанлък. Господин Николай Златанов, председател на Общински съвет град Казанлък, господин Нено Влайков, заместник-председател на Общински съвет Казанлък, общински съветници, кметове на населени места, директори на културни институти, директори на училища и детски градини, политически партии, граждански сдружения, неправителствени организации, родолюбиви българи. А сега ми позволете да предоставя думата на Момчил Маринов да ни запознае с живота и делото на апостола на свободата Васил Левски. Уважаема госпожо Стоянова, уважаеми съграждани и гости, винаги е трудно да се говори за Васил Левски, защото той е сред хората, оценен по достоинство отдавна от българският народ. И това не е учудващо. Този български гений притежаваше събрани в едно качествата, които се ценят най-много от нашия народ. Умение да обединява, да консолидира, а не да разделя. Уважение към другите, но не с цената на самоподценяването. Изключителна физическа издържливост. Християнска смиреност, съчетана обаче с непоколебима твърдост и последователност в преследването на целите. Умение да се говори малко и да се действа решително. Никола Обретинов, съратник, помощник, съвременник на Васил Левски, твърди: Левски бе един сред апостолите, равен нему друг нямаше. И веднага се обосновава. Идеите на Левски бяха пуснали дълбоки корени сред народните маси, другарите продължиха делото след смъртта му и веднага последва априлското въстание, чието погром доведе или поне трасира пътя до освобождението на България.